Пътят на сърцето към Бога. Пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. Бог разкрива себе си в Стария Завет като Бог-ревнител, който не се задоволява само с това външно да го почитат, а изисква заповедите му да бъдат отпечатани в човешкото сърце. Ето какво изисква Бог чрез гласа на предтеча преди явяването на Христос в света. Пригответе пътя на Господа, правете пътеките му, всеки дол ще се изпълни и всяка планина и ръдлина ще се снишат, кривините ще се изправят и неравните пъти ще станат гладки и всяка плът ще види спасението Божие. Никое човешко сърце не би могло да приеме божествената истина, ако преди това не се смири пред Бога и не признае духовната си нищета. Христовата проповед е насочена именно към бедните духом, към тези, които осъзнават и изповядат духовната си окаяност. Тази бедност не се отнася до определена прослойка от обществото. Често срещаният в старозаветните текстове израз беден или сиромах съвсем не се отнася до хора с определено социално положение. Той се използва обикновено със значението на смирен човек, който жадува за Бога и неговата правда. Бедният има едно съкровище – Бога, а земното богатство и положение са нещо второстепенно. В този смисъл пророк Давид нарича себе си беден, сиромах, огнетен, потиснат, макар че носи скиптър и царска корона. Който истински се надява на Бога, не трябва да възлага надежда на своята праведност и значимост пред човеците. Бог отнема от Израил дори привилегированото му положение сред народите, като казва чрез устата на пророк Йоан: „Не помисляйте да думате в себе си, наш отец е Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Авраам.“ Бог низхожда към бедните духом, затова и Месия казва: „Господ ме помаза да благовестя на бедни, прати ме да изцелявам съкрушени по сърце, да проповядвам на пленени освобождение и на затворници отваряне на тъмницата, да утеша всички тъгуващи.“ Бедните очакват утехата Израилева, те се надяват на Бога и очакват Неговото избавление. Надеждата им не е в човеци, а в единия Бог. От Него те очакват възстановяване на истината и обновление на света. В този смисъл те са малцинство, остатък, чието блаженство ще настъпи тогава, когато дойде часът на утешение за целия Израил. Затова първосвещеник Захария се радва духовно от приближаването на месианските времена и казва: „Благословен е Господ Бог Израилев, задето посети и извърши избавление на своя народ.“ Той вижда настъпването на Деня Господен, когато Бог идва, за да промени и преобърне реда в този свят. Това вижда и девицата Мариям, която възпява в хвалебната си песен Бога, който показа сила с мишцата си, разпръсна уния, които се гордеят с мислите на сърцето си, свали силни от престолите и въздигна смирени, гладни изпълни с блага, а богати отпрати без нищо. Тайните се откриват на смирени, казва Писанието, затова и Христос поставя смирението като основа на своето учение. В крайна сметка Божието смирение ни показва пътя към истинско обръщане, чрез сърце бедно духом и отворено за Неговата благодат. Когато се смирим пред Бога, Той ни води към пълнота и мир. Ако темата ви е докоснала, абонирайте се за канала, за да продължим заедно този духовен път. До скоро!